Проект Omnia – всичко за модернизацията на образователните процеси в съвременния университет се изпълнява от Медицински университет в Пловдив в партньорство с 8 национални висши училища. Основната цел на проекта е да допринесе за постигане на динамично съответствие между търсенето и предлагането на специалисти с висше образование чрез модернизация на образователните процеси във висшите училища. Партньори в проекта са Медицински университет София, Национален център по заразни паразитни болести, Национална спортна академия Васил Левски, Институт по молекулярна биология на БАН, Медицински университет Плевен, Тракийски университет Стара Загора, Пловдивски университет Паисий Хилендарски, Университет по хранителни технологии Пловдив. В рамките на проекта са разработени и дигитализирани 9 нови интердисциплинарни междууниверситетски учебни програми. Магистърските са Медицинска микробиология, лабораторна имунология за медико-диагностични лаборатории, спортна физиология, спортна кардиология и спортна травматология, биостатистика, диететика. Докторските програми са гериатрия, палиативна грижа, теология и медицина.